Деца, които с години ядат, само да кажем, хляб и бържени картофи. Това тяло е нашия дом. Правете ясна разлика между даване и задавяне. Детството на нашите деца до голяма степен ще определи как те ще се отнасят към собственото си здраве и хранене. Децата, в които се ограничавани да ядат, сладко започват да го правят тайно. Нека наистина не се вманиачаваме. Храната е и удоволствие. Тя емоция, това, което ни обединява около трапезата. Здравейте! Вие сте с Real Talk, подкастът на Real Food, в който си говорим за важните теми за здравето и здравословния начин на живот. Аз съм Кремена, а днес с мен е Маги Пашова, специалист по хранене. Здравей, Маги! Здравей, Кремена! Благодаря ти за поканата. Радвам се, че си тук. Аз трябва да призная на нашата аудитория, че за мен маги е голям авторитет. Преди доста време, вече 8 години, аз захраних първата ни дъщеря по книгата Поздрави бебета. А, а днес съм се запасила вече с. А... Преработеното издание за, като подготовка за новия член на нашето семейство. Освен това, аз самата имам доста интерес към храненето и как то влияе на тялото ни, така че нямам търпение за нашия разговор. А, преди да започнем, ще те представя с а, две изречения маги. Както повечето от вас знаят, а, маги е експерт по хранене с опит повече от 10 години. А, тя има издадени няколко книги, както вече споменах. Поздрави бебета, дневник на захранването, рецепти за щастлива бременност и последната книга Поздрави деца. Освен това, маги списва и блог, в който говори отново за теми, свързани с храненето на най-малките и консултира млади семейства, които изпитват затруднения в а, възпитаването на хранителни навици и отношение на децата към храната. Дали пропуснах нещо важно, Маги? <сък> мисля, че доста подробно ме представи. Аз бих казала, аз съм преди всичко майка на две деца и те са моето най-голямо вдъхновение за всичко, което правя. Страстен кулинар, който има щастието, късмета да работи в сферата на нещата, които наистина го вълнуват и са му близки до сърцето. А, и мисля, че това е наистина до голяма степен късмет, осъзнат избор също в моя случай и нещо, което ми помага да се събуждам с удоволствие сутрин и да нямам търпение да започне деня ми. Чудесно. А това ли е твоята мисия? Ами аз вярвам, че всеки човек идва на тази земя, за да служи по някакъв начин, да помогне на други хора, на кауза, да остави нещо след себе си, понякога не винаги от самото начало откриваме кое е нашето нещо, кое е нашият път. Аз също минах през своето лутане, но мисля, че през последните години наистина усещам, че съм на пътя си, т.е. следвам си мисията. Тя до голяма степен е да служа на децата. Много правя чрез техните родители. <съща> така че бих казала: мисията ми е да помогна на повече семейства. Да отгледат деца, които се хранят здравословно, разнообразно обичат вкусната храна и всички тези семейства сядат заедно с удоволствие около масата. Защото за мен храната не е просто хранителни вещества, калории, макро и микронутриенти. За мен храната е удоволствие, емоция, нещо, което е хубаво да споделяме с децата си. Да, напълно съм съгласна и ние винаги в нашето семейство сме се стремели всички да сме около масата а, и детето ни да, да се наслаждава на храната, а не просто да го приема като някакво задължение. Да. А, това е не е много лесна задача, но... Съгласна съм, не. <laughs> да. Ами ако ви кажа, че най-доброто място откъдето да започнем е отвътре... Хидролизиран колаген, който се грижи за нашето тяло отвътре-навън. Защото когато се чувстваме здрави отвътре, сме красиви отвън. Исках да те попитам как стигна до тук. Какво се случи в твоя житейски път, за да стои днес пред мен на нутрициониста Маги Пашова? Ами, знаеш ли, когато човек се занимава с хранене, обикновено историята е как нещо драматично се е случило в живота му, имало сериозни здравословни проблеми и храната му е помогнала а, да подобри здравето и начина си на живот. Аз нямам такава драматична история. А, истината е, че а, това с което се занимавам в момента и през последните 10 години е резултат на много осъзнат житейски и кариерен избор. Другата истина е, че когато сме на 18-19 години и избираме професия, ние сме още твърде млади, твърде незрели, за да направим избор на нещо, което да правим цял живот. Особено моето поколение, във времето когато в България нямаше никакво кариерно ориентиране, а така че аз тръгнах по един път, който сам по себе си е много хубав. Имах чудесна работа, чудесна ...професия, колеги, а, научих се на много професионализъм по този път, а, но това не беше моята чудесна професия. Всъщност, аз мисля, че ти с финанси се занимавала или бъркам? Аз съм завършила МИО, финанси, работила съм в а, голяма международна компания, с данъчни анализи съм се занимавала, но това беше, бих казвала, моята младост. А в един момент, наближавайки 30-те, аз и дадох сметка, че искам по друг начин да протича живота ми и реално се върнах в училище. Аз започнах да уча отново и то много сериозно и така в продължение на 3 години, след което наистина вече направих моята кариерна промяна, но бих казала, не съм спряла да уча и до днес. А през тези изминали 10 години продължих да натрупвам. И знания, и опит. И всъщност, мисля, че човек, когато наистина обича това, с което се занимава, той не спира да се развива в тази област. И така трябва да бъде. Още повече, че в тази сферата, в която си ти, всъщност, доста. Динамично се развиват Безпорно. нещата и може би сега имаме повече информация за храната отколкото преди... Безспорно е така. А, абсолютно, особено последните няколко години, последното десетилетие всъщност, имаме толкова много нова наука а, по, по тази тема. И аз вярвам, че сега и с новите технологии тя ще става все повече. Вече имаме възможност да влезем на много микро а, ниво, на много персонализирано. А, и, и разбира се, нали, пак казвам, ако човек иска сериозно да се занимава с с нещо, той не може еднократно да учи и да спре там. Освен това, когато говорим за хранене, има страшно много направления. Аз избрах да посветя работата си на, на децата, защото вярвам, че детството е основата. Тогава е момента, когато залагаме модели, предпочитания, убеждения и всичките, когато са свързани с храната, са свързани с здравето. Тоест, това, което ще заложим в детството на нашите деца, до голяма степен ще да определи как те ще се отнасят към собственото си здраве и хранене през целия живот. А, така че тръгвайки от нутриционистиката, която завърших преди 10 години, тук, последните години, пък а, много сериозно изучавам и се сертифицирах като хранителен терапевт, а, което е. На сравнително нов, нова дума, ново понятие у нас хранителната терапия. Но това е мултидисциплинарен подход, който работи с деца с трудности с храненето. Това е всяко четвърто дете. Това, в България ли а, в... Да, си... За е? За света е. да. Предполагам, България е. България е. Да... Еми от това, което виждам напоследък и колко е пълна програмата ми, мога да кажа, че и тук са много. Да. И тук, между другото, няма толкова много специалисти. Това е наистина нещо прохождащо. У нас много малко а, са хората, които са изучавали и се занимават с хранителна терапия. Буквално се борят на пръстите на ръката. Всичките са много претоварени. А, и тук до някъде идва и объркването, защото когато Говорим за едно дете, отказващо храни, а, ядящо малко на брой храни, малко количество а, храна. Всеки си мисля, че може да даде съвет и обикновено тези съвети не работят. А, защото това не е едно елементарно състояние, в никакъв случай не е каприз или характер а, и в никакъв случай неща като оставило да гладува и ще прояде не проработват. А, защото обикновено за един отказ от храна стои. А, Една доста голяма система от а, причини, които са довели до този отказ. Те могат да бъдат свързани с а, самото дете, могат да бъдат свързани с начин по който е протекло захранването, могат да бъдат свързани с а, цялата динамика около храненето на това дете, с липсващи умения, говоря за двигателни умения, орално-моторни умения, с засилена сензорика. А, изобщо могат. Може да има различни причини и работата на хранителния терапевт е с помощта на родителите да стигне до изначалните причини, съответно оттам да се определи какъв да бъде подходът към това конкретно дете, за да могат да се преодолеят трудностите с храненето и то да започне да яде. С по-голям брой храни, с по-голямо удоволствие да. а, и изобщо храненето да не бъде едно травмиращо преживяване за цялото семейство, защото в такива семейства, където детето яде е да 3-4-5 храни, бита е затруднено, общуването около масата е затруднено и всичко това може да бъде преодоляно с правилния подход родителите дали могат да намерят този подход самостоятелно, имайки предвид, че терапевтите сте малко. А, много често пък родителите самите получаваме съвети от семейство, от приятели. Как да се справят? Значи, пак според статистиката, да, аз обичам да работя с а, данни, цифри, са важни. наука. <laughs> да. Значи, според статистиката, при а, 6 от 10 деца а, нещата могат да се оправят до някъде от само себе си с времето. Тоест, това е като период може да се приеме, че... Да, и със сигурност има периоди. Абсолютно всяко дете и такова се съвсем типично хранене минава през периоди на отказ от храна. И те са нормална част от израстването. Или период, в който не обичам тази храна или онази и предпочитам това или онова. Това са много нормални неща. Но когато тези периоди продължат повече от два месеца, аз имам в практиката ми деца, които с години ядат само да кажем, хляб и пържени картофи или паста, много, много конкретни храни определен брой и малко на брой, тогава вече не е период. И истината е, че да, пак казвам, някъде около половината деца, може и да го преодолеят, обикновено го преодоляват до някъде, но другите не успяват без помощ. Да, но то е доста опасно, ми звучи, защото ако няколко месеца да не говорим за година сяде само Два-три типа храни. Буквално е. детето не може да получава това, от което има нужда. Така е. Много често при тези деца има някакви хранителни дефицити, особено дефицит на желязо, на витамин С, на витамин А, на, на калци, на цинк. Много често това може да се отразява на настроение, на когнитивни умения, на, на поведение, особено тръгвайки пък и на училище, където се изисква да бъдат по-концентрирани. За тях е трудно да. Там концентрирани дълго време. А, така че като цяло не е добре да се пренебрегва тези случаи, в които детето има лимитирано хранене, ограничен хранителен репертуар, а, защото децата растат и те наистина имат нужда от едно разнообразно и балансирано хранене, което да подкрепя и да поддържа растежа. За щастие, днес има повече информация дори в интернет. Точно така. Да, дори в твой блог или блогове на други терапевти, които наистина Uh, знаят за какво говорят, uh, могат да бъдат източник на информация за родителите, защото аз, между другото, имам една позната, която преди 5-6 години uh, ми беше казала, че детето и като малко 3-4 години е точно ядяло краставици, мисля, че беше, и хляб. Това so, бяха две или три да, неща. Да. И това беше изключително дълъг период и тя не знаеше какво да прави и всъщност накрая просто беше се предава и каза, просто ще изчакам да мине този период. Той да. мина, но то беше след години. Така е. А, наистина, пак казвам, при някой минава въпроса и на каква цена минава и как се отразява цялостно на, на развитието на детето, на това да има някакви хранителни липси. А, така че всеки би могъл при желание да потърси информация, да потърси помощ, било то у нас, било то и в чужбина. Има много информации на английски. А, да. Има колеги, които работят онлайн, така че има решение има. Да, който търси, ще намери. Така. Да. А само последно тук по темата с знанието и как го придобиваме. В България мисля, че няма такива обучения, нали? Така, ти си завършила в чужбина твоите Последните а. години се появяват вече, мисля, че се отваряме малко в тази посока. Има отделни специалности, в които се засяга по-сериозно храненето, но наистина по-задълбочено и с повече традиции за момента са обученията в чужбина. Сега искам да ми да преминем към така широката тема за храната а, и да ми кажеш какво за теб е храната. Да. А това е интересен въпрос. Какво за мен е храната? Храната е много неща. Тя е преди всичко начин да получаваме енергия, да получаваме хранителни вещества, но храната е това за всяко живо същество за животните. А, ние сме нещо повече, защото за нас хората, храната е и удоволствие. Тя е емоция, а, тя е нещо, което ни свързва. Храната е, обеди... е това, което ни обединява около трапезата на празник, свързане с ритуалната ни обредност. Така, че тя присъства във всички много важни моменти в живота ни, всички празници и, и точно заради това е важно ам, да, да имаме едно позитивно и градивно отношение към храната, да я ценим, да успяваме да изпитваме наслада от нея и в същото време да не бъдем зависими от нея. Защото всички от тези фиксации върху храната, на които сме свидетели последните години, а с... първо храната е много по-достъпна днес спрямо който и да е било друг период в човешката история. Ние не отглеждаме, не произвеждаме сами храната си. Тя е просто на една крачка в магазина, изобилна, идваща от цял свят. Цял свят да. Това по някакъв начин ни скривява връзката ни с храната. Ние вече не я ценим чак толкова много, А както бихме ценили, ако сами я произвеждахме. Но в същото време пък а, а, стигаме до, до онзи момент, в който започваме прекалено много да се фиксираме върху това, кое е полезно, кое е вредно, това може ли да го ям, това не може ли да го ям. В някакви моменти храната може да се превърне в враг, в други моменти може да се превърне в един компенсаторен механизъм. Не се чувствам. Добре, и ползвам храната за успокоение, за награда, за а, средство, което да ми даде доза допамин и да подобри настроението ми. А, така че всички тези крайности, които наблюдаваме в нашето съвреме, и те са някаква до голяма степен нормална част от него, е нещо, от което аз се опитвам да избягам и хората, с които общувам клиенти, читатели, да, да успея да им предам този по-умерен поглед върху храната. Тя е нещо много хубаво, което наистина да ни дава удоволствие а, и наслада, но ние а, ядем за да живеем, не живеем за да за ядем. Да. Ядем. А на по-напреднала възраст може ли да се коригира това отношение към храната? На, например, на наша възраст? Аз вярвам, че винаги може. По-трудно, но... Разбира се. Винаги може човек, когато... Първата стъпка винаги е осъзнаването. Да разбереш каква е твоята собствена връзка с храната. Какво е тя? за теб. А, да се върнем към детството, защото наистина всички модели са заложени в детството. А, например, деца хранени на сила. Това беше много типично за нашето време. Няма да станеш от масата, докато не си изядеш всичко. Ще ти го сложа в пазвата. Да, ще ти го сложа в пазвата, ще ти го изсипя в гърба, няма да получиш това или онова. Всичките тези заплахи а, водят. А, има два възможни изхода. Децата, които са по твърди характер. Те просто отказват да ядат и стават злояти. Да. Децата, които са с по-меки, да ги наречем, характери. Такива, които искат да се харесат, да получат одобрението на авторитета, бил той мама, татко или лелката в детската или градина. Баба. Или баба. разбира се, да. А, тези деца се съгласяват да изядат на сила и въпреки собственото си нежелание тази храна, обаче в тях се създава модела, че аз трябва да изяждам това, което е в чинията ми. Потиска се собственото усещане за глад и ситост, защото децата имат много добра авторегулация на апетита. Те знаят кога са гладни и кога са сити, но ние решаваме, че знаем по-добре от тях и трябва ние да го определяме. Ние, възрастните. Да. А, защото по едно време ние сме били в ролята на децата. И тогава, когато възрастните отнемат правото на детето да решава кога е гладно и кога сито, тази авторегулация на апетита се потиска. И това го виждаме днес в много. Възрастни, които е, изяждат храната си дори без да са гладни. И аз и говоря си говоря с мои приятели, които признават, че да, аз вече не съм гладен, макар как така ще остава храната в чинията. Или ще доядем храната от чинията на детето, защото да не отива на... На, вятъра. На, на вятъра. Но истината е, че дали ще изхвърлим тази храна в кощето за буклук, или ще я изхвърлим в собственото си тяло, ние я изхвърляме. И нека не превръщаме телата си в бонища, нека се отнасяме към тях с уважение, защото това тяло е нашия дом мястото физическо, което ще обитаваме, докато сме на тази земя. И както искаме да поддържаме дома си добре обзаведен и чист, нали? първия дом е тялото. И трябва да бъдем много внимателни какво слагаме в него и в какво количество го слагаме. Да. Аз много често дояждам това, което имам в чинията, без да съм гладна, точно защото... Най-вероятно е в детството най ми, е в детството. да, не мога да кажа, не съм сигурна кога се е появило, но просто за мен е коштунство да не си изям храната и да. да я изхвърля в кофата и тази перспектива <съква> <съква> много ми харесва и ми отваря очите. Това са много сериозни програми, които са ни заложени от деца. Но никога не е късно да осъзнаем и да променим. И най-малкото да не ги залагаме в собствените си деца. Всъщност, в детството ли е най-лесно да се заложат тези а, навици и отношения, правилното отношение към храната? Категорично. Категорично. Първите седем години, както е казал народа, са важни във всяко едно отношение. За навици, за разбирания, за възпитание. А, ние имаме хранително възпитание. Питание на английски използват термина food parenting. А, това няма как да го кажем по хубав начин на български, но реално ние родителстваме отношението на децата си към храната. И в този смисъл семейството, майката и бащата са всъщност първата така, група, която формира това отношение. Категорично. И... Първата и най-важната най група. А, защото това нещо започва още от момента на захранване. Тези първи месеци, в които децата откриват а, вкуса на храната, вида на храната, различните а, текстури. Тогава започва това приключение и то продължава наистина до, до към тръгването на училище. Разбира се, в този период детето излиза от къщи, попада в социалната среда на яслата, на детската в градина. Те също оказват своята роля. И, и много често родителите ме питат, ама то какво значение има как го храним вкъщи, то по цял ден е в яслата и детската градина, но всъщност има огромно значение, защото ние сме първият авторитет. Най-важното се случва в семейството. И дори ако извън семейството има някои практики, които не са идеални, това, което правим ние от дома, е много по-определящо за детето, така че е важно ние да си свършим работата. Между другото, и до ден днешен, Симона, която сега е на 8,5, тя почти не яде торти. <laughs> Като ходи по рождени дни, най-много изяжда половин парче, на това е в най-добрия случай. И ние вкъщи, аз торти не мога да правя. <laughs> Трудно ми е а, и по принцип не ядем чак толкова много сладко. А, и специално за торта съм го забелязала, че може би има някакво значение, в крайна сметка, какво. Хапваме вкъщи и това какви избори тя прави навън. Категорично това, което децата виждат, че правят родителите им, това, което обичайно у дома, става обичайно за тях, както се казва, мънки си и манки сдо. Така че ние задаваме тона. Аз специално за сладките храни а, имам този апел: не ги забранявайте. Защото. Ам, Децата обичат сладко. Да. Това е безспорно. А, ние знаем, че сладкото е вредно, то е вредно в големи количества. Когато обаче забраняваме, ограничаваме сладкото, ние го превръщаме в нещо още по-желано, mm -hmm. нали? забранението има, е има обратен ефект. А, ние на практика иерархизираме храните. Правим една иерархия, в която сладкото е високо и е желано. Но нези храни, с които трябва да за да стигнем до сладкото, стават по-нежелани и по-нехаресвани. И много често децата които са ограничавани да едат сладко, започват да го правят тайно, с кришум, с чувство за вина. А, и тук вече имаме някакви Първи, да кажем семенца, които могат да прераснат в хранително разстройство в едни тинейджерски години. Така че това, което аз мятам за най-работещ подход, е, когато детето е много малко и не търси, все още не познава сладките храни. Няма смисъл ние да ги купим и да му ги дадем, за да ги опита. Защото нали, и това се случва. Много често майките ми се оплакват, че бабите го правят, защото трябвало детето да опита шоколад. То ще го опита, така или иначе. Няма да. как да живее в изолирано. изолирано да. И да не го опита, но нека не бързаме да са първите една, две, три години по възможност. Когато обаче детето вече излезе от рамките на дома, види тези храни, те са в полезрението му и иска да ги опита, тогава по-правилният подход е да не ги забраняваме. А да му дадем възможност да се докосне до тях, просто те да не бъдат нещо обичайно от дома, да не бъдат ежедневие и да имаме едно много обективно отношение към тях. Да, и това може да ядеш, но другото е, което ядем всеки ден, което ти помага да растеж, което спазаруваме и готвим в къщи. И съответно, ето сега както има разни празници, свързани с а, така хапване на повече сладко, да, има и такива моменти, по-добре да го приемем като нещо нормално, а не да минаваме през а, забрани и свръхограничения, защото те наистина имат обратен ефект. Добре, и като говорим за този период, който всъщност е така първите стъпки в отношението за, на децата към храненето, захранването, а, четох в книгите ти и в публикации също съм го срещала за първите хиляда дни. <laughs> Защо тези първи хиляда дни са толкова важни? Ами, това беше абсолютно научно доказано, че а, хранителните вещества, които приема детето през а, първите хиляда дни, това е вътреотробният период преди раждането, месеците на кърмене, захранване, първите две години от живота на детето, са много ключови за изграждане а, на правилните структури, включително на мозъка, а, за правилното развитие, но и не само а, на чисто, да кажем, анатомично-физиологично те са много важни и за отношението на децата към храната. Това, което беше доказано последните години, е, че разнообразното хранене в месеците на захранване е много определящо за това дали детето ще се храни разнообразно в последствие. У нас, например, има стара традиция захранването да се случва много бавно, да се чака по между 3, 5, дори за 7 дни съм чувала за въвеждане на всяка нова храна. По този начин ние много малко храни можем да въведем през а, първите месеци на захранването и децата са изложени на едни много повторяеми вкусове. А, докато тенденцията, към а, която се насочва модерния свят и науката, е едно по-бързо въвеждане на храни и вкусове, които не са алергени. И в този смисъл, ако захранваме с, с зеленчуци, които не са алерген, може всеки ден да се дава. Нещо ново с цел детето да опита и да свикне с повече вкусове. Защото в началото новите вкусове наистина са нещо с което се свиква. И детето трябва да опита една храна, повече от 10 пъти, mm -hmm. за да определи дали тя му харесва. А, много, много често, а, с, по, нали, при захранването ми майките ми споделят, че дали са нещо. Да пробваме нека да кажем а, а, пюре от спанак. Uh -huh. Детето опитал и казва, не му хареса. Това, че в началото те правят едни физиономии, които може да изглеждат и като физиономия на откровена погнуса, не значи, че не му харесва. Просто е различно. Различно е, ново е, непознато е, странно е, необичайно е. Какво ми даваш? Това казва тази Не физиономия. съм го опитвала друг път. Да, това вчера го нямаше. А, но когато го опита отново и отново и, и се общо свикне да опитва нови храни, формираме такива възприятия, които му позволяват и в последствие да се храни разнообразно. И това пак казваме доказано с проучвания на деца, които са наблюдавани в периода на захранване до към 7 годишна възраст и тези, които в периода на захранване са изложени на повече вкусове, на разнообразие от гледна точка цвета на храната, в Аромата, температурата, текстурата. На 7 плюс години склонните да се хранят много по-разнообразно, отколкото а, децата са хранени доста монотонно и еднообразно. Ти каза, всеки ден може да се дава различен зеленчук, а ако храната е алерген, тогава колко дена трябва да се задем, 3. за да видим реакция? Поне 3. Не, да. Тоест, ние тук трябва да се подготвим много добре, за да. <laughs> <laughs> общо взето за различните храни да ги въвеждаме по различен ами, начин. Да, на практика, наистина, за топ-алергените е добре да се изчаква, но топ-алергените не са толкова много. Тук говорим за яйцето, за глутена, за млечните храни, за ам, ядките, за рибата. рибата, точно а. така. А, така че те не са чак толкова много mm -hmm. тези, които изискват. По-плавно -по захранване и изчакване. Докато да. плодовете, зеленчуците, кажем, безглотеновите зърнени храни могат да бъдат въвеждани през по-кратки интервали. А за алергените ти препоръчваш да, да накрая да се дават на захранването или. Не, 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 в никакъв случай. А, това, което а, имаме като сравнително нова наука от а, периода на а, 2017 година бяха завършени а, и пинат стадии и станаха причина в 2019 година много а, от авторитетните педиатрични асоциации по света да променят насоките си за захранване. А, бяха едни проучвания, които доказаха, че ранното въвеждане на храните аллергени има по-скоро протективна функция, намалява риска от отключване на алергия а, и ако такава се отключи, тя е по-лека. Mm -hmm. За това а, старата традиция, при която яйцето се делеше на жълтък преди годинка, белтък след mm -hmm. годинка, никакви, да кажем, ядки, семена, фастъци, прясно мляко не се захранваха преди годинка. Сега, според тези проучвания, е добре захранването с тях да стане а, възможно рано. В... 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 Да, първите 12 месеца за децата от рискови групи, дори между 4 и 6 месец. Аз имам клиенти от България, живещи в Холандия, където е много интересно, защото те няма месечните педиатрични срещи с консултации с педиатър. Mm -hmm. Както е при нас, те виждат педиатъра 3-4 пъти за а, първата годинка и насоките за захранване, които им дават, са на едно лище, а, в което обаче ги насърчават между четвърти и 6 месец да въведат въстъчено масло под формата на тахан, смесен с мляко, защото там в техните детски градини, където реално те тръгват доста по-рано. Да, но майчинството такив... не е толкова. Майчинството не е толкова да. и възтичното масло се използва в техните закуски. И затова раното захранване, за което пинат стади доказва, че има протективен ефект, там много го насърчават. А, сега при нас възтичното нали, масло не се употребява в нашите детски градини, аз ли пък въобще, нали, да, ядки. За щастие, а... може би. Може би да, може би да, не е част от така националния кулинарен бит, но, нали, това го давам само като пример колко различен поглед има в и, и, така, по отношение за захранването с алергени, но ако следваме научната аргументация, тя подкрепя по-скоро ранното захранване, а не дългото изчакване. В същото време, нали, ако трябва да споделя личен опит, когато захранвах. Голямата ми дъщеря, 2013 година, нали всичките тези а, новости не бяха известни тогава, и съответно аз със всички сериозни алергени се ме захранила след годинка. А, малкото ми дете, което се роди 2019, точно тогава излизаха тези проучвания. А, имаше много интересни а, така вебинари, а, а, онлайн срещи, насочени към професионалисти към родители, в които обясняваха подробно как са проведени изследванията. Защо са проведени, как стигат до тези изводи, защо нещо, с което толкова много сме свикнали, сега се променя едва ли не на 180 градуса. Повдига и... много въпроси. Повдига да. много въпроси, но мисля, че успяха доста добре да отговорят учените на всички тези въпроси. Всъщност аз тогава ги следях в момента, в който бяха много активни и съответно него го захраних с всички алергени преди годинка. И? И при никой от двамата не мога да кажа, че е имало някакъв проблем. Но той определено хапва по-добре от сестра си. Тоест, при него, аз следвах тази насока по-голямо разнообразие повече насърчаване на самостоятелното хранене, по-ранно вкарване на текстури и храни за хапване с ръчичка. Той започна с такива още почти от самото начало, въпреки, че не съм следвала чисто захранване водено от бебето, но винаги съм предлагала и храни за ядене с ръчичка. Към 9-10 месец те вече станаха предпочитаните от него а, и все по-малко проявяваше интерес към това някой да го храни с лъжица. До годинка тя беше Тотално отпаднала, той се хранеше сам, сам с всичко, което му предложа, а, и някъде тогава вече започна и сам с а, лъжичка, а, така че мога да кажа, че доста по-успешен опит да. <laughs> с него. А предполагам, че това всъщност е много освобождаващо и за самия родител. Категорично до годинка да се храни само детето. Аз и в момента имам клиенти, които са се обърнали с, са консултация за смен в началото на съхранването и съм ги насърчила да действат така и много се когато ми изпращат снимки, видеа на 10-11 месечни бебета, които се хранят сами, не искат да бъдат хранени от мама и тате и се справят доста добре. Наистина е важно детето да бъде насърчено и да му да дадем възможност. Да, и това е чудесно постижение. Още повече, че съм сигурна, че тази самостоятелност в храненето тя се мультиплицира и в други дейности на детето. Ми, те стават по-уверени по-самостоятелни. Но тук има и нещо друго. Ако не се налага ние да храним детето, можем ние самите да се храним и да седнем заедно около масата. И от още много а, ранна възраст да изграждаме тази традиция, традиция да. това усещане за, за близост, за общуване, защото това всъщност е целта на да седнем заедно. Да си говорим, да общуваме, а не ние да имаме задължението а, да, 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 да гледаме колко хапва детето, mm -hmm. дали се е изяло yeah, пюрето... <laughs> Да, дали се е задавило. Между другото, това са задавянето. На мен беше така лична малка драма, притеснение точно. А, нямала съм някакъв случай, в който а, Симона да се е задавила и да сме изпаднали в паника. Какъв би бил твой съвет за хората, които се страхуват, особено когато става въпрос за захранване водено от бебето, да дават по-големи парчета на по-малките си дечица? Да. Ами, тези два страховете от, при захранването. Единият е страха от алергична реакция и другият е страха от задавяне. и е нормално, защото това са неща, които в крайна сметка могат да бъдат живото застрашаващи. два съвета бих дала. Първият е правете ясна разлика между даване и задавяне, защото двете не са едно и също. Бебетата се давят. Това е нормално това е защитна реакция. Когато имам парче в устата си, което не мога да дъвча, да преглътна, а аз мога да започна да кашлям, може да издавам звуци, направо да грухтя, да се разплача, да се съчервя, но аз съм шумен. И след като съм шумен, Значи дишам. И тогава мама и тате трябва да оставят детето да се справи. Дали ще успее да преглътне безопасно тази храна или ще я изплуе, понякога може дори леко да повърне. Това не е приятно. Но не е опасно. И ние трябва да успокоим детето, да му напомним следващия път да дъвче по-добре. Но това е давенето. И реално то пречи да се случи задавяне, което е попадане на храна в трахеята, спиране на притока на кислород. И когато не дай си Боже, такова нещо се случи, а, детето не е шумно, то не издава звук, а може да гледа в точка, да започне да посинява. И това е а, спешна ситуация, която изисква. Незабавна помощ и на меса. и реакция, и е важно да знаем как да реагираме в такава ситуация. А, защото просто тупане по гърба или бъркане в устата не са начините да се реагира. А, за щастие, такива неща се случват много рядко, но е важно да бъдем подготвени. А, бих препоръчала на всеки настоящ бъдещ родител да изкара курс по първа помощ за родители. Такива има в България uh -huh. и то много хубави. Някои се провеждат на живо, някои се провеждат онлайн, а, но там, освен даване и задаване, се покриват и много други спешни ситуации, за които ние не сме подготвени. Защото реално а, никъде в нашето. Образование, детско градинско, училищно, а, не ни се казва как се оказва първа помощ. Да. И това е много сериозен пропуск, а, който в чужбина, още от детската градина, им показват как се прави сърдечен масаж, как се прави а, изкуствено дишан, нали? неща, които могат да спасят човешки животни, ние дори не знаем как правилно се спира кръв от носа. Да, аз така като замисля, може би за първи път а, курс по първа помощ, когато трябваше да си взема книжката. Където до голяма степен са проформа. Абсолютно да. И освен това, тогава, имайки преди колко други неща ти се случват, Точно така. просто не обръщаш внимание на детайлите, които пък може да са и... важни за спасяването на живота. И нещо повече, тези неща, тези много се забравят, защото нали, такъв курс е като застраховка. Изкарваш го и се надяваш никога да не ти да. трябва да използваш тези знания, и те се забравят. А, аз съм карала два а, такива курса през година и половина и мога да кажа, че между първи и втория. Бях забравила доста неща. И това, което препоръчват обучителите на подобни курсове, човек да си ги кара веднъж годишно Упресня. и това за мен е много логично, защото наистина има ситуации, в които бързата реакция може да бъде от голямо значение. Но, връщайки се към даването и задавянето, децата се давят и това е част от начина им да се научат да ядат. Как да си дозират хапката, какво да правят с тази хапка в устата. Както когато се учат да ходят, падат. И това да. е нещо, Нормално и ние не се стряскаме, че направи три крачки нали, пада. Някой на се стряска. Но не бива, защото е нормална да. част от а, прохождането. И нормална част от прояждането на храни, които не са пасирани, е да се а, давя, да. А, за да се науча. Но вече задаването е. Опасното, за което просто трябва да бъдем подготвени. Защото, пак според една статистика за Великобритания, най-много инциденти с задаване и най-много деца, стигнали до спешно отделение, са такива между една и 4 години, които са се задавили не с храна, а с предмети Игречки. от домакинството, да, от бита. Да. А реално, тогава, когато се учат а, да ядат а, парчета, те се учат и как да усещат тези обекти в устата си и да могат да изплюят, а, ако нали, нещото им за, да, да, засегне драхията. Точно така. От да тази гледна точка, това да ги научим да ядат непасирана храна всъщност е много важно. Да, има и други плюсове, които ние не осъзнаваме така на първо време. По-скоро страховете По играят да, да. важна роля. Майките винаги се притесняваме за каквото се сетим Но, <laughs> общо. След. Нормално, това е част от характеристиката <laughs> на това да бъдеш майка. А всъщност това ли са най-големите? от издаването на първата книга «Поздрави бебета» до издаването на последното преработено а, издание, свързани с алергените и с начините на захранване? Да, свърз... основно свързани с алергените. На второ място с значението на разнообразието при захранването, а на следващо място с текстурите и това защо е толкова важно да не седим твърде дълго на гладки пюрета, да надграждаме а, текстурите. А, и не на последно място на това да позволим на детето активно да участва в процеса на хранене. Това, което Препоръчваш, ти ако правилно съм разбрала и правим ако греша, в крайна сметка, ти говориш както за метода захранване воден от бебето, а така и за класическия метод на захранване, и дори сега преди малко спомена, че второто си дете максим захранваш по междинен метод, с който съчетава и класическия, и а, захранване воден от бебето. Това ли препоръчваш? Аз на първо място бих препоръчала една промяна в начина на разбиране на захранването. Захранване не е дохранване с. допълване на млякото с захранващи храни. Mm -hmm. И, нали, детето почнало да пие по-малко мляко. Хайде сега а, да, да вкараме пиоретата, за да а, стигнем там нужните грамажи. Не, захранването е начин да научим детето как се яде. Твърда храна, как се яде храна различна от мляко. И това е най-важната цел на захранването. Разбира се, това да допълним млечното хранене, разбира се, това да модулираме имунния отговор и организма на бебето да не реагира бурно на един или друг алерген. Това също са много ценни аспекти на захранването, но реално ние го учим как се яде, защото яденето на твърда храна не е инстинкт, както е сукането. Началото, а е Придобито умение и то се освоява в тези месеци, в които ние предлагаме различни текстури храни. И сега как ще постигнем тази цел да го научим да яде? Има различни механизми. И е изцяло въпрос на избор на родителя, кой механизъм ще избере. Дали ще започне от това да предлага храна пасирана с лъжица и той да слага храната в устата на детето или ще мине директно към това да приготвя храната на безопасни парчета и да насърчава Детето, да ги слага в устата си наистина е наистина изцяло избор на родителя. Има плюсове и в единият вид захранване, и в другия. Има някои слабости и на едното, и на другото. Не се фокусираме върху тях, защото да. и двете водят до един и същ резултат. Но това, което е много важно да се отчете за тези разлики, че те са само за началото. Само за първите 3-4 месеца, когато стигнем периода 8, 10, особено пък 10 и 12 месец, независимо как сме започнали, ние трябва да уеднаквим нещата. Тоест, ако сме започнали с захранване водено от бебето и само парчета, да започнем да даваме на детето храна, която се яде с лъжица, да го насърчим. То само, само нали, да. гъсти, кашообразни текстури или да кажем, кисело мляко или нещо друго пюрирано, което да може само да сложи в уста, защото в крайна сметка, когато тръгне на ясла, то трябва да може да яде самостоятелно всякакви текстури. Да. Обратно, ако сме започнали с пюрета и каши, най-късно 8-10 месец трябва тези пюрета и каши да бъдат текстурирани, да дадем храните за хапване с ръчичка, 10-12 да го насърчим, то само да хване лъжицата и да се храни. И стигаме до този момент, че без значение. По кой път тръгваме, те трябва да се слеят в един момент и детето около годинка и малко след годинка да може да яде всички текстури и да се храни предимно самостоятелно. Така че разликите са само за началото. Аз като а, тръгнах да захранвам Симона а, и четейки твоята книга, нали, търсейки все повече и повече информация, съответно се допитвах и до хората, които Uh, са ме захранвали мене. Майка ми, <си> uh, бабите ми и така нататък uh, също... и приятелки, разбира се, и знам, че много от приятелките ми бяха избрали да захранят uh, децата си с uh, сокове, както тях са ги захранвали едно време. Uh, и поне няколко пъти съм чула репликата. Е, сега колко от нашите деца са били захранвани с соки, нищо им няма. <си> Тогава нищо им нямаше, сега обаче има ли им? Как може да разберем дали това захранване има някакви последици? Ами, винаги има последици. А, и това, ние като сме ви захранвали, еди как си пък сте станали хора или нищо ви няма, не е съвсем вярно, че нищо ни няма. А, защото истината е, че. М в нашето поколение, хората на 30, 40, а, и, и по-възрастни, има доста сериозни проблеми с а, храненето и доста състояния, в основата на които стои а, нерационално хранене, неправилно хранене. А, много хора с. А, наднормено тегло и затластяване с метаболитен синдром, а, с а, сърдечно-съдови проблеми, които нали, човек може да се каже, мато това няма нищо общо с как са ни захранвали, а, но реално би могло да се проследи а, връзката. Ще дам два примера. Соковете, които ти каза. Uh -huh. Сокът е абсолютно чиста фруктоза, лишена от фибри, лишена от каквато и да е полезност. Единственото, което постига този прясно изцеден сок е да поци или и без друго вроденото предпочитание на бебетата към сладки храни. И защото, както казах в началото, ам, ние изграждаме тези вкусови предпочитания чрез храните, които предлагаме на децата в най-ранна детска възраст. Замислете се, ако любимият ви вкус е сладкото и не може да отстоите на сладко, дали не сте захранвани с mm -hmm. сокове, с предимно сладки храни, дали на това. Че в най-ранна детска възраст ви е предлагано концентрирана сладост не е формирала тези Съпроси. предпочитания, които ли, днес много хора казват, не мога да устоя на сват, слаби са ми ангелите. Не, то не е въпрос просто на воля или мотивация. Понякога е въпрос на така работи тялото ми, защото mm -hmm. така е програмирано да работи от детска възраст. Или друг, пример, ам, Чувала съм много за използване на кисело мляко в захранване. Ако майката няма кърма, а, нали, не винаги е имало адаптирано мляко или директно просто са преминавали, защото по-добре. Да. Така, да, обаче киселото мляко и кравето мляко е много високо протеиново, а, а в тази ранна детска възраст свръх приема на протеини вече е доказано, че а, създава предпоставки към отключване на метаболитен синдром в зряла възраст. Тоест хора, които Примерно днес имат проблем с а, а, качване на килограми, задържане и защо са в а, това състояние метаболитен синдром. Също е добре да си зададат въпроса как са били захранвани и дали не, не са използвани неподходящите захранващи храни в. Тази най-ранна детска възраст. Аз съм далече от идеята да обвиняваме, който и да за това, какво е правил. Нашите родители, и защото всеки един родител прави най-доброто за детето си с знанията, възможностите и ако искаш и храните с които разполага. А, така че убеден съм, всеки родител прави най-доброто -най за детето си. Но, понякога липсата на правилна информация води до взимане на Погрешни решения. Но днес, към днешна дата, имаме наистина достъп до научна, аргументирана, проверена информация и наистина е добре да потърсим такава, когато избираме как да храним децата си. Да. Всъщност, за мен тук важното е всеки родител да се зададе въпроса: а, дали трябва да следва. Нещо, което са правили неговите родители или трябва да обърне внимание точно за тези новости, да потърси, да, да прочете, да се консултира а, с когото трябва, за да може да подсигури едно по-добро бъдеще за детето си от гледна точка на физиология и хроносимулателна система и здраве като цяло. То е личен избор, а и едното не изключва непременно другото. Човек може да намери начин да си вземе най-доброто от традициите и да го комбинира с най-доброто от модерната наука и да намери своя собствен подход. Да. Ми ежедневие не ми пречи да се грижа за тялото си. Направи го и ти с хидролизиран колаген RealFood. Последно за още е един а, страх, който може би имат доста от майките. А, е за качеството на храната. Това притеснение е дали аз ще мога да си позволя да, да купувам биохрана, защото mm -hmm. тя е много скъпа, а, за захранването на детето ми, ще бъда ли достатъчно добра майка, ако не мога да си позволя а, биохрана. Толкова ли е важно всичко с което захранваме бебето да е био? А тук се връщаме пак до това, което си казахме в началото за фиксацията върху храната. Разбира се, че е добре да захранваме бебето с максимално чиста и качествена храна, а, но дали всичко, което му предложим, ще бъде било и дали трябва да се стремим към това, моят отговор е по-скоро не. А, разнообразието е по-важно от а, това всичко да бъде с етикет Органик. Да, да успокоим майките общо взето. А, аз а, четох, че всъщност зависи и какво предлагаме. Някои зеленчуци е хубаво да са био, но други абсолютно не е задължително. Така, Ако да. С... А и не всичко може да бъде намерено в биовариант, така че пък да не захраним изобщо с а, храни, които, особено храни, които семейството яде обичайно. Нали, това е храните, които е важно да захраним детето си, за да може по-бързо да го приобщим към семейното хранене. И ако тези храни не са налични в някакъв биовариант, то тогава се насочваме към най-чистите възможни не биоварианти. Има фермерски производители, доста голямо предлагане, а, включително и в а, големите вериги, магазини, някои от тях а, имат собствени системи за. Контрол на качеството mm -hmm. и а, следене на остатъчните пестициди. А, така че, нека, нека наистина не се вманиачаваме. Важно е храната да бъде чиста и с добро качество, а, но когато нещо не може да бъде наистина било, да. не е фатално, ако не е. Хранителните добавки имат ли място в процес на захранване или в тези хиляда дни, за които си mm -hmm. говорим, най-ранните? Има една хранителна добавка, която е абсолютно задължителна за, и за бебета. Това е витамин D, който няма как да набавят по друг начин. Да. От тук нататък е до голяма степен въпрос на индивидуалност. Тоест .е. при едно добро хранене а добавки не са необходими. Ако поради една или друга причина храненето е компрометирано, непълноценно, то тогава... Добавките да. имат своето място, те трябва да бъдат прецизирани, съобразени с, с, с нуждите на, на това дете. А, така че, да, имат своето място, но то зависи. Да, зависи и разбира се, трябва да е консултирано с специалист. Да. Маги, последната ти книга по Здрави деца» не съм я чела все още, но исках да те попитам. Мен стана любопитно, ти защо се обърна към по-големите деца? Какво те накара да пишеш и за тях? Ами до голяма степен, защото естествено продължение на храненето в бебешка възраст... И а, период, който този между 2 и 5-6 годинки, т.е. предучилищният период а, е нещо, на което аз отдавам огромно значение, защото тогава, както казахме тук към седмата година, се формират всички хранителни навици, а, предпочитания, убеждения, асоциации. А, и нашата роля на родителите далеч не се изчерпва с, с захранването. Всъщност това, което виждам в практиката ми е, че има много голям интерес към захранването. Родителите четат, интересуват се, посещават семинари, вебинари, училища за родители, купуват си книги, за да знаят как да захранят детето. Но захранването е един много кратък период. Той продължава около 6 месеца. След което детето вече е опитало основните храни, то е захранено. Нашата работа не е свършва до тук. След това захранване, ние трябва да научим детето си а, как да се храни самостоятелно. Как само да определя храните, да, какво да харесва, какво а, ежедневно да включва менюто му. Между първата и петата година децата преминават през а, един доста сложни взаимоотношения с храната. Много често около годинка и половина, две, тогава, когато се формира за детето, започва да си тества границите, започва да казва не на храната и да отказва храни, включително такива, които е яло преди. Това е много естествен етап от развитието а, и почти всички деца преминават през него. Но как ще подходят родителите в този период а, е много важно, затова дали ще говорим за един кратък а, етап или нещо, което ще хронифицира, ще се превърне в траен отказ, ще прерасне в злоядство. Mm -hmm. И тук има много Правилни и неправилни практики. И целта ми в тази книга беше да обърна внимание именно върху тези неща. Какво да очакваме, през какви етапи преминават децата, как, какво не е добре да правим в тези етапи и съответно какво да правим, за да избегнем злоясвото, за да си отгледаме едни деца, които ядат. Разнообразно, с апетит, с желание, а, които обичат, познават храната, и всичко това е напълно постижимо. Но той изисква да бъдем добре информирани. Той изисква да имаме много ясно разбиране за ролите. А, ние, родителите, не сме просто доставчици на храна, готвачи, ресторантьори, които да сложат нещо на масата. Ние сме преди всичко учителите по хранене на своите деца. И е много важно да имаме разбирането за тази си роля. А ако аз не ям разнообразно и полезно не мога да очаквам детето ми да го прави. Не мога да го изисквам от него, защото то няма да ме слуша какво му казвам, ще ме гледа какво аз правя. Ако аз не се храня с детето си и нямам това общуване с него около масата, то ще има друг тип отношение към храненето. Не онзи, който бихме искали в идеалният случай да изградим. И нещо друго, също много важно в този период, има един златен стандарт в храненето, който виждам, че се нарушава изключително често. А то е свързан с точно разделението на отговорностите. Аз като родител имам отговорност на база знанията, които имам за хранителните потребности на моето дете, да определя какво, да му сервирам на масата, къде да го сервирам, дали ще е на масата в кухнята, в трапезарията, пред телевизора, пред телевизора точно така. А, и колко да сложа в чинията. И тук моята роля приключва. Моята отговорност е до тук. Детето има а, отговорност и право да избере какво от предложеното да изяде и колко да изяде. Аз не мога да го карам и не бива да го карам да яде на сила. Но в същото време, това, което казах, че често виждам като неправилна смяна на ролите, детето да определя какво да се сложи. На масата хм. и да казва това не го искам, дай ми еди какво си. Или а, едни отчаяни родители, чието деца не ядат и те започват да, да, да им се молят, кажи ми какво да ти дам. Това, онова, трето, четвърто, нали, да се превръщат в ресторанта Лакарт. Ние не сме ресторанта Лакарт. Това какво казва на детето? Това учи детето на а, а, альтернативи. Винаги мога да казвам не на това, което си ми приготвил и да искам онова, което ми е любимо. А, но проблема се с любимите храни е, че имат склонността да умръзват. И ако аз а, ям месеци наред едно и също, което ми е любимо и нищо друго не искам да опитам, в един момент това любимото вече няма да го искам и него. И тогава какво ще ми дадеш? А да не говорим, че ако месеци наред ям едно и също, храненето ми е изключително не. еднообразно и напълноценно. Така, че не бива да оставям да разменяме ролите и да оставяме на децата да решават какво да бъде сервирано. А, това е наша роля. Ние, разбира се, може да обсъдим, може да му дадем избор в, в рамка. Това или това. М -м -м. Може заедно, ако детето е по-голямо, да планираме менюто, да отидем заедно, да пазаруваме въобще, да го включваме в този процес. Това е... Чудесно, ако имаме а наистина времето и търпението. Аз си признавам, че не винаги успявам, но се старая така периодично да пазарувам с децата, заедно да сготвим нещо. Със сигурност ги включвам в сервирането, от сервирането на масата. Ам, поне веднъж два пъти седмично сервираме храната с тил бюфет, така че всичко се слага в средата и всеки си сипва в чинията, така те сами избират колко да сложат в тяхната чиния, а не аз предварително а, да им подам количество. Дали, това са все едни практики, които а, помагат да изградим на децата позитивна връзка с храната и храненето, но и в същото време връзка на доверие с нас, защото няма да бъдат карани, да едат на сила, имат право да определят, но все пак това е право в рамка. И така да. трябва да бъде. Освен това, всеки един човек, който участва в даден процес, той се чувства част от него и много по-лесно след това може да се възползва Точно от процеса така. и да участва активно. Много по-склонни се да опитат нещо, в чието приготвяне и сервиране са участвали, отколкото ако храната е нали, нещо, което просто се появява от, от някъде на масата да. и аз трябва само да отида на масата и не знам пътя на храната. Но на въпроса ти, защо посветих книга на този период, защото за мен той наистина е много важен. Но виждам, че не. Така повечето родители не си дават сметка за това знат. За тази важност и много се надявам, и чрез нашият разговор да ги убедя в а, това. А, и Ще ви дам това сравнение. Всички си учим децата да плуват. Захранването е онова плуване, при което отводим детето в басейна и му слагаме по а, тук на плувки на ръчичките, да. държим го в басейна. Той е във водата. Но има но, помощ. Но, но има помощ, ние сме до неко. И това всъщност е захранването. А периода между първата годинка и тръгването на училище е периода в който ще махнем пояса, ще махнем половките, ще махнем дъската, ще научим детето на нужните движения, ще го пуснем да плува само. Но ние продължаваме да бъдем треньора, учителя, а, този, който помага на детето да се научи и да стигне до самостоятелност. Така че не ги пускайте преди да са готови да плуват. И е важно ние самите като родители да бъдем информирани, за да им помогнем да постигнат тази самостоятелност. Да, тази аналогия много ми харесва, много така нагледно. Обяснява колко е важна ролята на родителя, а ролята на детската градина, на яслата. А, много често ние вече засегнахме в началото на разговора а, с цяло навиците, които показваме в къщи, примера, който mm -hmm. показваме в къщи, навиците, които изграждаме, колко са важни за поведението на детето извън дума, но все пак има влияние и това, което детето преживява по цял ден okay. в детската градина, след това в предучилищна възраст. Там ние имаме ли сила като родители да повлияем, освен с примера? Как? До някъде, не знам, така както ми задаваше въпроса, нали, той звучи малко като там нещо не се случва както трябва и ние може ли да го променим? Ами, на повечето места не се случва, според мен. <сък> <сък> може би за това така го задавам, да. Ами, знаеш ли, аз не съм съвсем съгласна с теб. Изключая, може би, на отделни места менютата не са това, което един родител очаква, но те са подчинени на наредбите в страната <сък> и към момента това са, нали, така стоят нещата, но а, аз виждам позитиви в а, храненето в яслите и детската а, градина, позитиви свързани с а, самият начин на практикуване на храненето там. И имам деца, а, които отказват да се хранят в къщи, но обратната връзка от а, детската градина е, че там се хранят. И аз имам обяснение защо е така. Защо? <си> така е, защото в а, детските учебни заведения всичко е подчинено на рутина. Има, когато дойде времето за хранене, и то винаги е по едно и също време на деня, останалите занимания спират, всички сядат на масата и ядат заедно. заедно. А, и без разсейващи. било то екрани, било то играчки, не се прави нищо друго, освен да се яде в а, този момент. А, освен това, в а, детската градина имаме 20-30 деца, една госпожа, една-две лелки, той всяко дете си няма персонален възрастен, който да седи до него и да му казва, Айде яш, айде още една да. машичка, Нали? Това на тях им дава спокойствие. Чако Ча, искат да ядат, ще ядат. Ако не искат, няма да ядат. И реално повечето от тях ядат. А, в някои детски градини, каквато е тази на сина ми, имат още по-добри практики, в които децата сами си сипват. Супника е сложен ниско, всяко дете си взима купичката, взима черпака и им е казано, слагаш си по едно черпаче. Ако го изядеш, сповядай, си писи допълнително. Така че децата имат и този контрол върху това сами да определят порцията си. Така че Наистина аз виждам по-скоро позитиви в храненето в, в детските. Най-малко като система, като рутина, нещо, което можем да си вземем и в къщи. Да имаме рутина хранене по едно и също време, да сядаме заедно на масата, да спираме другите разсейващи дейности, mm -hmm. докато се храним. И вярвам, че това може много да позитивно да повлияе на семейното хранене да със сигурност. Аз по-скоро може би визирам и училищата и с а, там вече може би навлизаме вече в друга територия, а но с достъпа до те наречените лавки, в които реално децата имат възможност ако имат пари, да си купят всякакви пакетирани неща. <��il clubs> които са много атрактивни. <ман>, да, които са много атрактивни. Лично при нас какъв е опита? А, Симона е в държавно училище и тя там отказва да яде почти всичката храна, която сервират на обяд. Например, тя има любими храни, разбира се, като всяко дете. Едните са спагети, болонезе, които почти никога не отказва. Ами тя не яде е спагети болонезе като види в училище спагети болонезе казва с това нещо, няма да го ям. Ако <съща> могат да забърнят а, лавките или пък поне да няма пакетирани храни в тях, може би ще е а, добре, но няма да е скоро най-вероятно. <съща> да. <съща> да, за съжаление, това са неща, които вече. Не зависят от нас. Не, не зависят от нас да. Ти спомена за хранене с устройство. да... Дадем като съвет на родителите, които се чудечно доста често опират до този инструмент, за да се хранят mm -hmm. децата повече. Ами всъщност обикновено, слагането на детето пред екран е отчаяна крайна мярка да, накара, да го накараме да яде. Най-често тогава родителите пребягват а, до екран, а, но това, което мога да кажа е, че а, това, детето, за да не яде, има проблем. А, и екрана не е решение на проблема. Защото, а, гледайки в екрана, детето буквално се зомбира и изключва сетивата си, които са много важни за храненето. Не гледа какво е да е, не усеща вкуса му със сигурност и не участва. А, не развива нужните хранителни дъвкателни умения, или когато говорим за малко бебе. А, така че. То е много временно решение. Екрана постига това да вкараме повече количество храна в детето, а, но не постига това да му помогнем да започне да яде качествено по-добре. Mm. Така че, нали, аз никога не, нали, не мога да осъдя родител за това, че е стигнал до екрана, защото виждам го и при мои клиенти. Това е просто а, от безисходица. Нищо друго да. не сработи. Нали, това, което мога да кажа има други начини. А, и ако детето ви не яде, информирайте се какви са другите начини, за да не стигате до екрана, защото веднъж като се стигне, е трудно да се махне. Да, проблема е, че той не остава само с храненето, а след това просто става тази зависимост, която се е широко разпространена в много семейства. Според тебе, всяко дете или е преминава през периода на злоядството или само някои деца? Ами, то не е според мен, по-скоро е... Статистика. А, или, статистика, да, е, <същи> да Да, минават, но а, минават по различен начин. При някои може да е нещо съвсем краткосрочно. Седмица, две имаме малко по-специфично отношение към храненето. И сме по-селективни. Родителите може дори да не си дадат сметка, че тук времено тето им е имало някакви особености, но при тези, при които и до този момент храненето е вървяло по-трудно, един такъв период може много да задълбочи, много да, да задълбае и да се проточи. Така, че там вече нещата се, се усещат. Но тогава, когато се стига до такива по-продължителни периоди, обикновено предпоставките ги е имало и преди това, просто не сме им обръщали внимание. Или сме си мислили, че ще е нещо, което ще отмине. Сега ни останаха няколко блиц въпроса. Как захрани и твоите деца, Маги? А, с много любов. <laughs> Сигурно съм. А, по кой метод? И двамата съм захранвала по смесен Метод, но просто с второто ми дете бях по-смела, по-рано вкарах храните за ядене с ръчичка и по-рано го оставих да се храни сам. И смятам, че това е по-добрият начин. По колко пъти на седмица готвиш? Всеки ден. Твоите рецепти ли? А, аз много обичам да експериментирам в, в кухнята и рядко готвя по рецепта. Рецептите ги записвам тогава, когато нещо много ми е харесало и искам да го споделя с а, хората. Разбира се, имам и любими, по-скоро любими на децата ми, които се повтарят по-често в момента. Например, много харесват спагети с кюфтенца. Правя много малки тип цариградски кюфтенца, запичам ги на фурна с доматен сос и правя отделно... А, спагети, нали сега това е <си> хит в къщи, да. а, но като цяло готвя сезонно. И затова и е разнообразна. Използваш ли замразени храни? Използвам замразени храни, и а, този въпрос са ми го задавали и друг път, с идеята, може би и с подтекста, че това не са полезни храни, но всъщност при замразяването се запазва огромна част от а, полезните вещества на храните. Така че замразени зеленчуци а, лятото си замразявам плодове, особено горски плодове, които ползвам а, през зимата, а, Понякога по-сом замразени меса. А консерви? Определени консерви, да. Защо ползвам? Да, четеш <laughs> да, чете етикета. Да, чета нали, етикета. Да, а, аз съм много против крайностите и нали, ограничения от типа, що ме е консервирано или що ме е замръзено е вредно. Напротив, има храни, които няма как да стигнат до нас по друг начин, освен чрез консервиране и замразяване. Има методи и методи на съответно. Така запазване на храните, за мен по-скоро проблем са пакетираните изделия с много дълъг срок на годност и много съставки в тях, но това да вземем примерно една консервирана биоцаревица, не виждам никакъв проблем понякога взимам консервиран боб, защото а ето друга любима храна на моите хлапета са такоси и си правим понякога такива да. мексикански вечери, и ако нямам сварен боб, ми взимам си от магазина една консерва чери или червен боб, правим си гуакамоле, правим си а, понякога и като снежанка и си изглобяваме едни страхотни такоси за бърза вечеря. Звучи вкусно. С, <с. <с. А, с каква мазнина готвиш? С зехтин. Зехтин. Имам, а, в сайта ми има публикация, в която съм цитирала много проучвания, които доказват, че зехтина може да бъде използван за термична преработка. Разбира се, ако тя не е твърде продължителна и на твърде висока температура, така че за мен той си остава предпочитаната мазнина. Добре, благодаря, Маги. Последно искам да те попитам а, какви три съвета би дала на майките, които те първа ще възпитават децата си хранителни навици и отношения към храненето? А, на първо място, може би бих казала, информирайте се, защото добрата информираност е, а, е нещо много, много силно, нещо даващо увереност и спокойствие. А, на второ място не забравяйте, че сте преди всичко модел и учител на вашето дете и това е най-важната ви роля. А, и на трето място а, Приемете храненето на детето не като задължение, а като на една чудесна възможност да общувате с детето си посредством храната, да успеете да му покажете този необятен свят на вкусовете, ароматите, ам, различните храни, да му помогнете да се докосне до тях и да ги обикне, така че пътуването през храната е едно невероятно приключение и ви имате невероятната привилегия да водите детето си за ръчичка по това приключение. А, така че живейте го и живейте го много осъзнато, с много любов а, и вземете максимум от него. Много ти благодаря, че беше наш гост Маги. На мен ми беше изключително интересно. И аз благодаря за поканата.